и добре комплектован начин. Ето и ситуацията, при която Виктор Очи успя да отбележи попадение. Като цяло спорен момент, може да има различни гледни точки. Дали Галин Иванов тук не си помогна с ръка, но тази ситуация така или иначе дълго време бе разглеждана от системата за видеоповторение и гола бе зачетен. Но ми струва, че при едно такова разбъркване, правилната ориентация, навременната реакция е всичко и прави разликата между гола и пропуска. Ами много често чуваме думата рефлекс и това веднага го асоциираме с вратарски намеси, но понякога рефлекс означава именно това. В случая, да, разбъркване, меле, както обичаме да казваме, но Виктор Очи се оказа най-съобразителен и най-бързо успя да реагира именно благодарение на този рефлекс за случая и да отреагира така, че да изпрати топката с едно до косвен вратата на Максим Ковалев, който въпреки прекрасен сезон, който прави до момента и добрите изяви от началото на матча, в тази ситуация можеше да бъде малко по-уверен в своите действия и да избие тази топка. Да, факт е, че много футболисти му пречат, но в крайна сметка в малкото наказателно поле господарът трябва да е вратаря, а в тази конкретна ситуация не успя да бъде толкова уверен и това беше за мен причината Септември да поведе. Да, тук големият въпрос дали Галин Иванов играе с ръка и ако да, дали тази игра с ръка е наказуема и дали точно след нея топката не отиде в Виктор Очи, но и за това има екип на терен. Те също са разгледали внимателно ситуацията, така че се доверяваме на тяхната преценка. Преди да видим второто попадение, което бе отбелязано от Николас Фонтейн, ми се иска да кажем нещо от ръка и ако да, дали тази игра с ръка е наказуема и дали точно... А Септември открива резултата. Към момента радостта е за гостите от София. И добре комплектован начин. Ето и ситуацията, при която Виктор Очи успя да отбележи попадение. Като цяло спорен момент, може да има различни гледни точки. Дали Галин Иванов тук не си помогна с ръка, но тази ситуация така или иначе дълго време бе разглеждана от системата за видеоповторение и гола бе зачетен.